знаю до крайню вряд ли. Мене ще ме разочарали, нека се носи у пизду матери на души. Нямам пойма. Това са най-вече говна. Говна от задрузи, коя постоя. Не, ще е нагоре, де иде. Не, то е ако, идеал се. А горе, де не иде нагоре. А иде овде, какво е. Не, она е мачка, она има най... Она е... Отвори душу. Да. Изплачи се, отвори душу, жени коя те вади фаре. Не, па не, ja sam još u... Da, ajde, molim te, lezi tu i...